нещо. Тихо осъма през водопади върви и се оглежда в него върбите. А на небето постомната синя се е плъзнала синя мъгла. Колко спомени осъм размърти. За закадъчните водни кръгове се съживяват спомени. Там, край осъма, стария троян, за наярчийските дюкяни, едно дете в света на широката плоска чиния и на голямата стара делва, на лавицата с менците, саханите и паниците, на радостното коледно оживление в зимната соба, на голямата асма над двора с гроздето, забраненият плод. Едно дете и цъфналите поляни, побелели от лайки и сенките на сливите. Едно дете, което тръгне пред загадките на съдбата, пред надеждите и катастрофите на тези, които са били преди него и чиято кръв, име и може би съдба носи то. Дете, като нас с мечти, детска мечта, изпълнение на талантливата сияна.